Само една снимчица може така да направи. Малко повече. Благодаря ви. Достатъчно събачени адреналин. Заграли. По-нататък се баро. Мерси. Стига да е, може ли малко повече? Може, честито. Много се радвам, че ви да е. Мама я оставихте на casa? Да. Да си го купите, когато няма много. Много благодаря. Пенливи и червоно. Да даде Господ здраве. Заповядайте. Благодаря. Благодаря. А за нашия най-празник. Без вас не може да ти Само една снимчица. Връщаме чашката. Здравейте! Да се познаваме, сега е момента да се запознаем. Разбира се, че не е професионално очаква. Да, да познавате. Да, просто защото беше с гръбни очаква да видя и това е да сте живи и здрави. Радвам се, че ви виждам да се виждала в 7-8 години. Това е целта на мероприятието. Мен още 20 години минимум. Трябва да тази дама познавам, но ме посрещна другата си живота ми снимка. И здраве, и поне още 20 години без остатък на сестрачи. Радвам се много, че ще се видим това мероприятие. Благодаря. Много ми е приятно, че сте дошли. Ако у нас заповядайте. Заповядайте, това е страната на славата да правят снимки, ако не ви е страх. Заповядайте, само знам, че сте изпощени. Може да сте здравейте. Той не влиза. Така. Не можеш. Не можеш. После не мога да върваш. Да си желавам бизнесът и трудът.
кожата очи. Станаха да се снимаме. Приятно ми е. Приятно ми е да се казва. Поканя тук при мен и да дам думата на госпожа Динкова. Моля вашите аплодисменти. Ще изчакаме да преглътнете. Точно когато взех първата хапка и веднага разбрах какво ще се случи, то е неизбежно. Дами и господа, скъпи приятели, най-сърдечно искам да ви поздравя с добре дошли на нашето празненство от името на фирма Starnails на нашия 20 годишен юбилей. Честно казано, лично аз бих искала да ви приветствам на моя 20 годишен юбилей, но очевидно това е невъзможно. Затова искам да бъдете тази вечер с нас. Бях си подготвила някакви дълги рецитации, но ще бъда много кратка. Няма да ви разказвам дългата история, защото не сме на семинар, което често правиме. Изминахме много дълъг и трънлив път и, за съжаление, така като погледна напред, не виждам много рози по килима. Но ще продължим, защото мисля, че малко мина времето, в което можем да напуснем тази страна. Вие също, и се надявам наистина и младите гости, които имаме, да останат с нас и да помогнат да продължим напред, да направим нещо по-добро за тази страна. Сега следва тук, както на Оскарите, различни благодарности. Освен на вас, от все сърце да благодаря като наши клиенти. Искам да благодаря на това устойчиво създание екипа на Starnails, който е... Тъпо щях да пусна аплодисменти. Благодаря, тези хора са сред вас тази вечер, част от тях, другата част сме ги оставили в Пловдив, защото това е подгряващото парти. Нашия рожден ден е на 22 ноември. Really? Да, заповядайте. И всъщност това е един екип, който е готов да реагира много бързо на много често неосновани искания и се справят чудесно. Още веднъж искам аз лично да помоля за аплодисментите за екипа на Starnails. Нашата фирма нямаше да бъде това, което е. Надявам се тя да стане все по-добра без вас и без тях. Сега ви казвам на здраве и ви пожелавам едно приятно прекарване тази вечер. На здраве! Бих искала да поканя още една дама, която да заповяда тук при нас, аплодисменти за нея, в която има голямо сърце и имате със сигурност върви напред. Добър вечер! Искам да ви кажа, че аз съм първия клиент на Starnails в България. Заедно почнахме. Купих първата турна от Starnails, която 20 години продължава да работи. Купила съм си много други, но тази продължава да работи. И съм много щастлива тази вечер да съм тук сред вас, да ви кажа, че все още продължавам да работя с Starnails и за Starnails и пожелавам на всички, които сте тук, още много пъти по 20 години да работите с Starnails. Приятна вечер и приятно събиране. Виж нещо колко нали? Аз ти го пожелавам, искам да дойда там. Уважението е взаимно. Искам абсолютно, ако знаеш, че ще ме покариш два пъти да стискам. Много ще се радвам да ви поздравя с няколко песни. Почваме с нещо за лятото, което отмина. И никой не разбра, отива се лятото, идва есента.
Тръгвам някъде непознати улици, ще свървя, себе си искам да разбера. Честит рожден ден, хей! She call me Mr. Bombastic, very fantastic. Touch me on the back, she says I'm Mr. Romantic, very fantastic. Touch me on the back, she says I'm Mr. която аплодисменти за нея, заповядайте. Аз виждам, че най-малко ми допаднаха на вас, момчета. На мен освен, че ми допаднаха най-много момчетата, Stardance е моята най-добра и най-любима фирма. Ние сме екипа на Sonic и ни поздравявам от Stardance. Обичам ви! Покани се от следващия танц на сцената при момчетата да танцувате с тях. Добре. Не ви личи, изчаквам ви след викторината да се престрашите и пак ще ви поканя. Така, скъпи дами и господа, колкото и да са малцинство в момента, викторината важи и за тях. Започвам имам 9 въпроса за вас. За всеки един от тях ще получавате награда, разбира се, както в повечето игри, последният въпрос е с най-голяма награда. Така, първият ми въпрос е: кога е създадена фирмата Star Nails България? 22 януари 1993 година, 22 ноември 1993 година или 19 ноември 1993 година? Да, ето дамата да заповяда при мен. Заповядайте. По принцип, как се казвате? Много ми е приятно. Олга, от колко години работите за Star Nails? От 13 години работих в Sonic. Добре, стреснахте ме, имате добро чувство за хумор. Реших, че сме сгафили някъде. Добре, благодаря ви. Ето там може да получите своя подарък от тази прекрасна дама и ви пожелавам весело изкарване. Благодаря, аз предполагам на Star Nails. Много повече успех. Благодаря ви, хубава вечер. Заповядайте, вас ви познавам. Приятно ми е да ви видя. Добър вечер! Искам да поздравя моите любими приятели от Star Nails, специално от Магама. Пожелавам им още много, не 4, 5 или 10 хиляди, а другата година да са 1 милион най-малко клиенти. Благодаря, заведете си вашия подарък и всички дами от Star Nails в Магама да си поддържат красивите коси. Така, следващият ни въпрос е: колко на брой са артикулите с марка SMB в момента? А. 350, Б. 486 и С. 950. Ами, идвайте, заповядайте при мен. Магама и любимата ми дама. Тоест, искаме
два подаръка. Вие сте ми любимки, бе. След малко ви искам на сцената с балета мъжки. Обещавате и аз. И ние ги искаме. И аз ще получа, ако вие дойдете. Аплодисменти за тези прекрасни дами. Душата на компанията винаги има. Най-хубавата част е тортата, разбира се. След малко нашите приятели, помощници ще изнесат красивата торта, която ще разрежем. Разбира се, след това купонът ще продължим. Но другата изненада, която имаме за вас, е, че ще пуснем и фенери. Нали се сещате от тези вълшебните, които летят в небето и си пожелаваме желания? Разбира се, ще си пожелаеме още минимум 220, 320, дори умножено по 20 години стар Неос в България. След малко ще поканя само първо да прищигне тортата при нас, ще поканям госпожа Динкова и всички заедно да разрежем тортата и да си пожелаем желания, свързани с фирмата. Happy birthday to you, Star Nails! Моля при мен да заповяда госпожа Динкова, която, разбира се, ще отреже първото парче на тортата. Ето ги яките момчета, които помагат. Явно не само в танците ги бива. Явно. To
ескортата. Това също е самообана на госпожа Динкова, така че заповядайте на сцената да запечатаме този момент. Айде, Станелс! Айде! Айде, Станелс! Къде е? Любимия Станелс! Има ли още някакви? Айде, Станелс! Там да посочвам ли по имена или ще дойдем по желание? Масата в ясно. Станелс! Госпожа Шопова! Госпожа Шопова! Госпожа Шопова! Не ми се усмихвайте, всички чакат вас, свещите изгоряха. Айде, Ани, чакай. Верто изгоряха. Ами да. Оле, каква красота! Добре, издънихме се, свещите ни изгоряха, но затова пък вие всички може да кажете честит рожден ден! Честит рожден ден, Станелс! Аз не напред, аз по-отзад. Не искам. Не. Съжалявам, обаче това, което трябваше да бъде, той изгоря. Чакам един нож. Дали има един нож, който за големия? Къде е? Това са същите изгоряха. Сега? Значи, ще трябва да
Абе не бе така долу, така да се напълни извън кафета. Не, трябва да се напълни. Обаче той не се пълни. Така, защото не го духа, не може да изгася. Значи, ето така, чудесно. Значи да си пуснем и нашия.